Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Продължаваме темата от предишният ни епизод за теорията на когителността. Не можахме да изясним въпросите, отнасящи се до времето. Казвам здравейте и добре дошли отново на Ивомир Димчев. Кажете ни, какво е времето? Предния път започнахме да говорим върху тая тема. Време и пространство по принцип са една илюзия, която ние градим вътре в мисълта си. Така че в този план на мисли, ако зрителите си спомнят, говорихме за парадокса на близнаците. Парадокс на близнаците, това, което представляваше, че колкото по-бързо се движим, толкова по-бавно тече времето. И приказката с звездолета и двамата близнаци. Така или иначе, ще кажете, това е мисловен експеримент. Всъщност, по времето, когато Айнщайн го е правил, наистина е бил мисловен експеримент, но 92-а година с два атомни часовника, един е качен на спътник на Земята, а другия на самата Земя, предварително синхронизираните два атомни часовника, тази теза се доказва, че колкото по-бързо се движим, толкова по-бавно тече времето. Това не означава, че времето е илюзия, това означава, че времето тече по различен начин. Точно така. И сега да почнем да навързваме малко схемите, за да стане ясно и на зрителите, защо казваме, че време и пространство са илюзия. Какво би се случило, ако започнем да се движим по-бавно? Времето как ще тече? По-бързо. Чудесно, а още по-бавно? Още по-бързо. И ако застанем в пълен покой, какво се случва с времето? Клони към безкрайност. Толкова бързо се движи, че клони към безкрайност. И тогава, ако имаме една точка някъде в пространството и тя е в пълен покой, колко информация ще има тя? Само за един миг, тъй като времето клони към безкрайност. Цялата информация. Тогава колко енергия всъщност ще има вътре в нея? Цялата информация, безкрайно количество информация. Цялата енергия. По 3 по 10 на минус 21 джаула според японските учени. Това ще е безкрайно количество енергия. Ето това е Хиггс бозона, за който говорихме предния път. В същото време обаче, ако има друга точка, която също е в пълен покой, за нея времето как тече, отново ще клони към безкрайност. И ако тези две точки, едната научи нещо ново, за колко време ще го научи и другата? Ще го научи в същия момент. В същия момент, веднага. И тогава се изпълнява пък теоремата на Бел, че всяка частица е свързана с всяка друга частица във Вселената мигновенно. И колко енергия е това? Огромно количество енергия. Чудесно! Но това огромно количество енергия, клонящо към безкрайност, огромно количество информация ли е? Огромно количество информация. И цялата тая огромна енергия ще притежава ли и гравитацията като енергия? Ще притежава ли гравитацията като енергия? Да. И колко голяма е тая гравитация? Енергията е безкрайност и гравитацията е безкрайност. Гравитацията свива всичко това. В каква точка ще бъде свито? Безкрайно голяма гравитация ще свие цялата тая енергия и целият този потенциал в нещо, което е нула. И ето там идва нулевата точка. И сега ще коментираме пространството и времето. Безкрайно много нулеви точки, тъй като те са нула, събрани на едно място, какво образуват? Пак нула. Е тогава къде е пространството? Безкрайно много нули, събрани на едно място, колко са?
А информацията при това между тези две, три или безкрайно много точки ще отнеме нула време. Къде е тогава времето и пространството? Тоест нулевата точка или Хиггс бозона. Или в това цяло, което е събрано в пълен покой, нямаме размер, нямаме пространство и нямаме време. Ако една точка в единия край на Вселената научи нещо, в другия край на Вселената всички го получават мигновено. Как аз бих могла да използвам цялата тази информация? Ще стигнем и до това. Ако ние сме материя, която е произлезла от светлината, която дойде сама от себе си, цялата тая огромна енергия, събрана в нулевата точка, кога би се проявила? Ако има движение, колкото по-бързо се движим, толкова по-бавно тече времето. И сега тук е тънкият момент, че ако се движим в пространството в кавички, в нулевата точка, времето почва да тече по-бавно, ама енергията къде отива? Всъщност тя не изчезва. Законът за запазване на енергията гласи, че тя само се трансформира. В този момент, в който имаме движение, ще се получи отделяне на енергия. Това отделяне на енергия всъщност са така наречените вакуумни флуктуации във вакуума, които всъщност представляват двойка фотони, които постоянно се отделят от нулевата точка. Кой ги предизвиква тези двойки фотони? Високочастотните вибрации на кое? На нашата собствена emotion. Емоция. И сега тук е още един тънък момент. Какво означава emotion? Е във физиката означава енергия, а motion е движение. Тоест, какво представляват нашите емоции? Движение на енергията. Движение на енергията. А казано в Библията, светлината, която дойде сама от себе си. И тук особен момент. Нулевата точка, погледната така, тя мисловност или материя е? Плюс или минус? И ако тръгнем от материя, завъртяно по този лист на Мьобиус, ще видим, че полека-лека стигнем до мисловност. А мисловността ще отиде в материя, т.е. всичко е едно. И там произлиза и един от принципите на Хермес, че всички парадокси са едно и също. И могат да се помирят. Да допуснем обаче, че това можем да го срежем на две. И тук направо ще демонстрирам. Ето, тръгваме да режем тази така наречена нулева точка. И сега ще я срежа на две. Тук се получава един от най-интересните моменти. Ето, за да я досрежем. Ето, заповядай. Нулевата точка, срязана на две, отново е... същата. Геврек с по-голяма дупка. Ако я срежим още на две... пак ли ще се получи същото? Абсолютно същото. Но по-голямо. И така до безкрай. Преплетено по този начин, ако се сетим, ще видим цветето на живота. В онея кръгчета, които сами преплитаме. Всичкото това във взаимодействие като честоти на светлината, която дойде сама от себе си, предопределя появата на холограми, такива каквито сме ние. И тук вече идва същността на теория от когителността. От така наречения Хиггс бозон или нулева точка, или информационно поле, или акаша, или Бог ако щете, ние тръгваме благодарение на нищото, проявяваме сами себе си и всъщност се проявяваме като холограми. Един основен въпрос съществува, който е много интересен. Защо в крайна сметка, ако аз съм частица в пълен покой и знам абсолютно всичко, за какво ми е нужно да тръгна да се движа, че да си губя информацията, че да се появява светлината и тинтири-минтири? В крайна сметка това необходимо ли ми е? Обаче аз твърдя,
момента, в който знам всичко... Не знам нищо. Има нещо, което не знам. Кое е то? И това е... Ти го нацели отговора без да се усетиш. Всъщност, ако знам всичко, мога ли да изпитвам състояния, в които нямам цялото знание? Мога ли да бъда частица, която наполовина знае, наполовина не знае? Не. Няма как да се случи. Тъй като аз съм частицата, която знае всичко. Тоест, знаейки всичко, знам ли всичко? Всъщност не мога да изпитам всички у нея състояния на незнание. А те колко са? Безкрайно много. И в този момент нулевата частица, съдържаща безкрайно много нули, разделя себе си на две. И там идва дуалността. Нулата с голямата дупка. Дуалността да имам хем движение вътре в себе си, хем покоя. Покоя, който да знае всичко, и движението на безкрайно много нулички, които първоначално преди да се задвижат, колко информация са имали. Когато сме в пълен покой, времето клони към безкрайност и имаме цялата информация. Оттам нататъка при всяко задвижване, какъв е интереса, как да се задвижим като частици? Всяка частица да се движи с различна скорост. Първата с 1 км в час, втората с 2, третата с 3 и така нататък до безкрайност. Чудесно, тогава ще има ли две еднакви неща в природата изобщо, в света изобщо, в Вселената изобщо. Всеки става уникален. Не е ли така и сега? Цялото това движение на тези уникални частици в нулевата точка започва да излъчва енергията, и като колкото по-бързо се движим, толкова по-бавно тече времето, започва да излъчва и различни двойки фотони от самите себе си. Тази двойка фотона е двойна спирала светлина, която започва да се движи, да се гравитира около когиталната частица или нулевата точка, която е тръгнала да се движи, и всичко това оформя едно поле. Ние поле ли сме? Ние сме поле. Светлина дошла сама от себе си, затворена в едно поле. И точно там е най-красивото нещо, което съществува всъщност в това състояние, наречено нулева точка. Защото в крайна сметка, когато питат Исус, какъв е знака на нашия Отец? Той отговаря: движение и покой. Откъде сме произлезли? От светлината, която дойде сама от себе си, и тя, светлината, почива в техния образ. В чий образ? И тук затваряме вече цикъла. Това е най-интересният момент. Защото всички онези частици, които тръгват да се движат, те излъчват светлина. Тази светлина, впоследствие сега ще покажем как се преобразува в холограма. Тази холограма, знае ли, има ли цялата информация, след като е отделила вече част от енергията, част от информацията? Не, тя е ограничена като информация. Значи не знае всичко. Ама щом не знам всичко? Аз изпитвам емоция. Тази емоция обаче е високочастотна вибрация. Тази високочастотна вибрация какво предизвиква във вакуума, според Чалмърс 2011 година? Поява на двойка фотони. Двойката фотони какво образува? Нова холограма. Тази нова холограма знае ли всичко? Не. Значи, изпитва емоция. Тези емоции високочастотни вибрации ли са? Значи, те предизвикват поява на нова двойка фотони вътре във вакуума. Ама тази нова двойка фотони е на нова холограма, която предизвиква ново движение на енергията, или emotion, и така цикъла се затваря. Тогава кой прави нашия свят? Нашия свят или моя свят? Всеки свят. Всеки сам твори света си. А когато този мой свят влиза в сблъсък със света на някой друг? Тогава се получава така нареченото взаимодействие, и там ще влезем в една друга графа, която, за да изследваме как се случва, ще е необходимо да разкажем малко за холограмите.
Да, нека да разкажем, бихте могли даже да го нагледите. Значи, това, идеята е, че при взаимодействие на едни вълни, т.е. при тяхното взаимодействие помежду им, се получава така наречената интерференция. Това е интерференция, взаимодействие на вълните. Дифракцията е преминаване на светлината през малки отвори, при което тя минава, така да се каже, зад преградата. Казвам го по възможно най-образния начин и най-разбираемо, естествено, и за зрителите. На практика, чрез двете явления, интерференция и дифракция, се получава явлението холограма. И това е един от интересните моменти, защото холограмата не представлява нищо друго, освен... Покажете на камерата. Да, освен взаимодействието между двойка вълни, при отражението ето тук от този обект, от другата страна се получава върху фоточувствителна плака запис, който запис, когато го облъчим наново с лазер, се проявява като имагинерен образ. Така или иначе, при различна комбинация на взаимодействието на вълничките се получават така наречените тъмни и светли петна, и при различна конфигурация, ето тук вече се вижда, на тъмните и светли петна на взаимодействие, ние получаваме след това при облъчване на ново с лазер различни фигурки. При такива черно-бели петънца получаваме такава фигурка, при такива такава, т.е. холограмата е различна. Добре, ако имаме една холограма, тя представлява илюзорен светлинен образ, т.е. ръката ми преминава през нея. Но ако има защитно поле, което да спре ръката ми, да не преминава през тази холограма, аз какво ще кажа за този илюзорен образ? Че е материя. Ето по този начин се получава материята. И всъщност точно това е и една от най-съществените елементи на теория от когителността, че на база на един ефект, наречен ефект на Цайлингер, ето тук ще покажа още една картинка, онова, което всъщност сме записали чрез взаимодействието на двойна спирала светлина върху съответната плака, която е полето, за което говоря, и облъчено със светлина отвън, ние получаваме илюзорни холограмни образи. Ако тези холограмни образи имат защитно поле, те се превръщат в така наречената материя. И тогава какво сме ние? Светлината, която дойде сама от себе си със съответното защитно поле. Цялата тая схема на проявление на самата светлина, ние колко информация съдържаме? Колко информация съдържаме? Първоначално, като сме тръгнали да се задвижваме като частици, колко информация сме имали? Цялата. Цялата. А другите частици, които не се движат, колко информация имат? Пак цялата. Много цялата. При това положение, те, които се движат и те, които не се движат, имат ли връзка помежду си? Би трябвало да имат. При това мигновенна, казва теоремата на Бел. Тоест, ние в постоянна връзка ли сме с източника? Тогава какъв е смисъл от това движение? Да изучим всички у нея състояния, в които няма да има знание, и едва тогава ще стигнем до наистина цялото знание. Тези, които са в покой, имат цялото знание, но не могат да преживеят, да изпитат състоянията на незнание. Ние сме тея, които изпитваме проявлението на незнанието. И в този план на мисли, когато всички проявления на незнанието бъдат изпитани, тази частица, която знае всичко, наистина ще знае всичко, защото тя е във връзка с всички проявления на самото незнание. Това означава ли, че ако един човешки живот е наситен с повече емоции и с повече преживявания, то е по-пълноценен? Всъщност всеки един от нас, още при тръгването си от така наречената нулева точка, си залага сам какво е необходимо да изпита. Тоест тая програма, която ние иначе казваме, че е съдба.
Има ли вероятност или карма, или както там искате го наричайте, без значение? Има ли обаче вероятност това да бъде променено? Да, имаме пълната власт, защото ние сме самата движеща се частица, т.е. ние имаме толкова право да я променяме, колкото първоначално, когато сме си я задали. И тук идва момента, а желаем ли да я променяме? Обикновено ни мързи. Бих искал да споделите на нашите зрители вашата опитност относно това да имате още едно дете. Как се препрограмирахте в тази ситуация? Ами тогава в самата... Когато влезем в информационното поле, там се получават възможността за въпроси и отговори. И беше ми казано по принцип, че няма да имам повече деца. В един от сънищата казаха, ама това не ми отърва. Аз имам желание да имам деца. И тогава усещането беше, възможно е, как? Върни се в съня, беше отговора, и обърни едно листо. Едно листо на едно много странно дърво, което, покрай което бях минал. Не знаех нито какво е дървото, нито за какво става дума. Върнах се в съня си, питах кое е листото, което трябва да обърна. Ето това, обърнах го листото, готово. И какво се случи и след това? Ами имам две деца. Още. И сега смятам да направя още. Да спирам. Да са ви живи и здрави. Нека да кажем на нашите зрители като обобщение на това предаване. Всъщност, ние имаме първоначална програма, по която идваме тук и по която би трябвало да се движим. Ако имаме желание за това. За да изпитаме някакви емоции, някакви преживявания. Но в същото време, ако тази програма не ни хареса, бихме могли да я променим във всеки един момент. Имаме 3% вероятност да я променим. Ще кажете, че това е твърде малко. Малко, но всъщност, ако единия от тези 3%, 97% ние сме мъртви. Ние ще умрем, да речем, примерно като се удари. Пример. И хващаме единия процент, ще живеем. На колко процента всъщност сменяме и малко ли са тези проценти? На базата на 97, да. 97 не като възможности. Ние си избираме този 1%. Ние избираме нашата свободна воля. От нас зависи да го променим. Тогава... Как се случва тази промяна? Тази промяна се случва, като си я пожелаем и повярваме в нея. В този един момент... Енергията, която сме самите ни и която протича през нас. Елиминирането на филтрацията, която ние самите създаваме, за да не преминава енергията, това ще го изясним сигурно в следващите предавания. Когато нямаме съпротива и защита да преминава енергията през нас, ние можем да влезем и да си пожелаем годините, които да живеем. И това се случва по елементарен начин. Ще го покажем и във вълновата генетика. Тя принципно и практически доказва също онова. Ние сме просто светлина. И сега задавам въпроса, може ли светлината да изчезне? Не може. В този план на мисли, ние как съществуваме? Постоянно. И постоянно се прераждаме чрез различни проявления, като паралелни реалности. Създаваме собствените си паралелни реалности. Едновременно. При това в нулевата точка те са едновременно, а от гледна точка на самата реалност, те са в движението на пространството и времето, тъй като самото проявление, за да се прояви, е необходимо да се задвижи. Имаме ли някаква възможност да комуникираме с... наша същност от друга паралелна реалност. С всички същност, с всичко, което е. Аз за това не случайно казах, може да комуникирате и с растенията, и с мебелите, с всичко, което е. С ваша същност, да. Абсолютно. Освен това, роднини, приятели, които вече ги няма във вашата холограмна паралелна реалност, те могат да бъдат попитани, могат да бъдат проведени разговори. Много често в офиса идват хора и казват, дядо почина, аз знам, че имам нужда да си поговоря с него. И обикновено му казвам, или в съня, или си влез в лидена в епифизата. Оттам нататъка
информацията е твоя. То всяко едно от тези неща е свръхлесно. Ние точно за това се опитваме и да ги предадем на хората, за да видят те, че абсолютно всичко е възможно. И то е написано в Библията. Онзи, който търси и не се спре своето търсене, ще намери. И когато намери, той ще се смути. Защо? Изумен от собствените си възможности. И тогава ще царства над всичко. Много ви благодаря за това гостуване. Продължаваме интересната тема. Следващия път останете с СТВ.